Българският хелзински комитет е най-старата и най-голяма неправителствена правозащитна организация в България, учредена през 1992 година. И от тогава насам се занимава системно с наблюдение на правата на човека в България, с правна защита на жертви на нарушени човешки права, с образование по правата на човека и с публични кампании, свързани с правата на човека. Не го прави еднократно, ми го прави продължение на 25 години вече. Нашите юристи ежегодно водят десетки дела за защита на основни човешки права, а нашите изследователи редовно посещават най-различни институции, домове за деца или за възрастни, с различни видове увреждания. Към нас се обръщат хора, на които и институциите, и цялото ни общество по някакъв начин са обърнали гръб. Уязвими групи в обществото ни, които иначе не биха могли да се защитят сами. Български хелзински комитет, добър ден! Предоставяме безплатна правна помощ и консултации на хора, чието основни човешки права са били потъпкани. Всяко спечелено дело, всеки човек от уязвима група, който е защитен, е един чудесен спомен. Има хора, които сме спасили от бездомност. Имаме хора, които сме защитили от домашно насилие. За 25 години стотици хора са получили правосъдие благодарение на БХК. Има, разбира се, и много лоши моменти, като съдбите на деца в институциите. Тези моменти са много тежки и от тях ти застава една буца на гърлото. Но това е част от работата и човек трябва да се научи да не се спира. Трябва нещата в България да се променят и затова се си казвам, че трябва още. Трябва още работа, трябва още дела, трябва по-голямо разбиране, защо ние правим това, което правим. Често защитаваме непопулярни каузи. Теми, които са контроверзни поради една или друга причина. Но именно това е смисъл от съществуването на такава организация. Няма държава по света, където да няма нужда от организации на гражданите, които да се бранят от произвола на властите. Докато има проблеми с определени групи от населението, чието права са потъпкани, ще има нужда от организации като нашата. Би било най-хубаво да няма такава нужда. Гражданските организации като цяло трябва да бъдат подкрепени и Български хелзински комитет ще продължи да има, докато има хора със съвест в България.